Здравей! Добре дошъл в QA кариера, каналът, който помага на начинаещи QA специалисти да се подготвят за реална работа в IT сферата. Ако ти предстои първото интервю за QA позиция и не знаеш откъде да започнеш, това видео е точно за теб. Ще ти покажа стъпка по стъпка какво да очакваш, какво да подготвиш и как да направиш най-доброто първо впечатление, дори без предишен опит. Едно от най-често задаваните въпроси на интервю е: какво според теб е QA? Много кандидати започват с объркани или заучени отговори. Най-добрият подход е да дадеш разбираемо и лично обяснение. Например, QA е процесът, чрез който проверяваме дали един софтуер работи правилно, преди да бъде пуснат за реални потребители. Или още по-просто, QA е последната линия на защита между потребителя и грешките в системата. Следващ въпрос често е: какво е бъг? Това е неочаквано поведение в системата. Например, натискаш бутона за регистрация, но нищо не се случва. Това е бъг. Съвет: използвай примери. Те показват, че разбираш, дори и да не си работил реално като QA. Ето някои от най-често срещаните въпроси на интервю за Junior QA. Какво е тест кейс? Тест кейс е конкретен сценарий, по който тествам определена функционалност. Например, проверявам дали бутоните изпълняват функциите си след новите промени. Каква е разликата между ръчно и автоматизирано тестване? Ръчното тестване се извършва от човек, докато автоматизираното използва скриптове, които изпълняват тестовете автоматично. Съвет: не заучавай дефиниции. Разбери идеята и я обясни с твои думи. Добре, знаеш какво могат да те питат, но интервюто не е само знание, важно е и как се представяш. Ето няколко златни правила. Облекло: изглеждай подредено, не е нужно да си с костюм, но и не бъди с тениска с щампи. По-добре леко официално, отколкото прекалено ежедневно. Начин на говорене: не бързай. Избягвай жаргон и прекалено сложни термини, ако не си сигурен какво означават. Отговор при непознат въпрос: не казвай просто «не знам». Вместо това кажи: не съм работил с това досега, но имам интерес и съм готов да го науча. Подготви въпрос към интервюиращия. Например, работите ли с конкретни инструменти за тестване? Това показва, че си мислил по въпроса и искаш наистина да се впишеш в екипа. Много работодатели знаят, че като Junior QA нямаш опит. Но това, което ги интересува е: имаш ли мотивация да учиш? Можеш ли да работиш в екип? Внимателен ли си към детайлите? Реагираш ли спокойно на промени? Ако си стигнал до тук, поздравления! Надявам се, че сега имаш ясна представа какво те очаква и как да се подготвиш за интервю за QA позиция. Запомни, увереността идва с подготовката, а ти вече направи първата крачка. Ако видеото ти е било полезно, абонирай се за канала, удари един лайк и ми напиши коментар с въпрос или тема, която искаш да покрием следващия път. Успех и до скоро в следващото видео на QA кариера!